и да се изправи. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че можем и тази вечер да се събереме. Исус е Христе, Сине Божий, в Твоето име на това място и вярваме, че Ти си тук със Твоя Дух, за да ни помилваш, да ни простиш, да ни благословиш, да ни цариш. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, бъди милостив към тежко болните, към страдащите. Тази вечер ще ги представим пред Теб и ние Те молиме, смили се за тях. Господи, всички ние съгрешаваме и Твоето Слово казва, че човек, който каже, че не е съгрешил, мами себе си и прави Бога лъжет. Ние Те молиме, Господи, всички у нея, които са в утеснение. Господи, помилвай ги и смили се за нас. Молиме Ти сега това, което ще говорим, да бъде за наше насърчение. Молиме Те, благослови Словото Си, Господи, дай ни Твоята благодат, с благодат и истина да Ти се покланяме и да говорим. Господи, молиме Ти също така, имаме нужда от благодат за молитва. Имаме хора, които са в тежко състояние и без Твоята благодат няма как да бъдат изцерени, развързани, освободени, защото човеците сме с ограничени възможности. Но Ти си с неограничени възможности и Ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ и няма такава болест, която да Те затрудни. И затова Те молиме за тия хора, за които ще се молиме. Бъди милостив към тях. Молиме Те, Творец и Господарю на Вселената, Всемогъщи Боже, погледни на тежко болните, на страдащите, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и помажи ги с силата и святия, силата на Святия Дух, изпълни ги с Духа от темето на главите им до пръсти на краката и ръцете им, за да бъде изгорено всяко враже и присъствие. Господи, помилвай ни, благослови ни, с нас и в нас остани. Амин. Така, имам, тъй като продължаваме да говорим и за изцерителните дарби и служения, имам да прочита от Йоанна 5 глава. Подир това имаше юдейски празник и възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наречена Витезда, дом на милосърдие, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се разбижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и разбиждаше водата, в която пръв влизаше и който пръв влизаше, след разбиждането на водата, оздравяваше от каквато болест си да бе налегна. Там имаше един човек болен от 38 години. Исус като го видя да лежи и като означа болестта му по леду от дълго време, каза му: искаш ли да оздравееш? Болният му отговори: да, Господине, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, кога се разбижи водата. Когато пък аз дойда, друг слиза преди мене. Исус му каза: стани, вземи одера си и ходи. И той веднага оздравя, взе си одера и ходеше, а този ден беше събота. Поради това юдеите думаха на изцеления: събота е, не бива да си вдигаш одера. Той му отговори: който ме изцери, той ми рече, вземи одера си и ходи. Попитаха го: кой е човекът, който ти рече, вземи одера си и ходи? Но изцереният не знаеше кой е, защото Исус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на онова място. След това Исус го срещна в храма и му рече: ето, ти оздравя. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо.
човекът отиде да обади на юдеите, че Исус е, който го изцери. Затова юдеите гонеха Исуса и търсеха случай да го убият, задето вършеше това в събота. До тук. Амин. Може да седнете. Ние говорим за разни дарби на изцерение. Ето виждате един случай, където изцерението става чрез раздвижване на водата, освещаването на водата и който влизаше в тая вода, оздравяваше от каквато и болест да беше налегнат. Но тук се спираме на по-точно на изцерението на този човек от 38 години. Болен. И когато Исус го попита, искаш ли да оздравееш, той трябва да каже, искам. Затова не може ние да се молим за хора, които не искат да оздравеят. Защото няма смисъл, няма да оздравеят. Те трябва да искат да оздравеят. Искаш ли да оздравееш? Искам, но си нямам човек. И днеска в този свят всеки казва, трябва да си имам човек, да ми помогне, да ме издигне в кариерата, да ми помогне да влезе в университета, да ми помогне да тия в чужбина или някъде на работа се. Трябва да имаш човек. А той си нямаше никакъв човек, който да му помогне. Но Господ точно на такива, които си нямат човек, им помага да могат да станат, да се изправят, да бъдат изцерени, които са в такова състояние. Колко е лесно за него да каже една дума. Стани, вземи одъра си и върви. От 38 години лежи парализиран. И когато беше изцерен, Исус го срещна отново в храма и му каза, не дей греши вече. Ето отговора, защо много от болестите ни сполетяват. Защото има различни учители, казва, Бог ни праща болести, за да ни усъвършенства, Бог ни праща болести, за да ни изпита. Не дей греши вече. Той е грешил и затова е на това дерево. И затова е на това дередже. Имам едно писмо днеска от Англия на наша сестра, която е от консервативно евангелско семейство. Нито пуши, нито пие, нито наркотици, казва, взимам, но съм вършила абсолютно всички грехове, които човек може да извърши. И обикновено това е така етикета на много евангелски християни, не пуши, не пие и не взима наркотици. А другото, тайните грехове. И сега, когато съм закъсала и когато слушам вашите предавания, виждам, отвориха ми се очите за много неща, че трябва да се отреча, че трябва да се покая едно по едно, по мирния договор, за да може да дойде и царе. Ние се молиме за нея. Петка се казва тая жена. Тя се оженила за англичанин и той е болен и за него се молиме. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво може да бъде по-лошо от това да си парализиран 38 години, да си налегло. Да лежиш на одара там. 38 години. По-лошото е да отиде в ада, да умре и да отиде в ада. Сега искам да не говорихме за изцерителните дарби и служения. Искам да се спра сега за това, че много християни, специално, които получават изцерения, не могат да си опазват изцерения. Те получават изцерение, божествено изцерение и след това го загубват. И аз съм свидетел на много такива и само ще ви разказвам няколко случаи, за да разберете колко е страшно, когато човек не знае, не се съобразява с Божието Слово. Господ говори на учениците и им казва, не може да не дойдат съблазни.
Но горко на уния човеци, чрез които съблазните дохождат. И продължи и казва, ако те съблазнява ръката, отсечия, отсечия, по-добре е да влезеш в живота без една ръка, отколкото да отидеш в ада, където е огън и където е, където черва е не умира и огън е не угасва. Ако те съблазнява окото, избъдни го. Избъдни го, по-добре да отидеш едно око в живота, да влезнеш отколко с две очи, да се събудиш в ада. Но ние това не го разбираме. И главната причина, за да сме на това дередже, е нашия народ е греха. Болниците са претъпкани. Претъпкани с народ. И много пъти съм го казвал, имах един колега дърводелец, бай Георги, и той веднъж каза на директора, страна, в която църквите са празни, болниците са пълни. Болниците и затворите са пълни. А страна, в която църквите са пълни, болниците и затворите са празни. Това беше, бехме един такъв случай, бехме заедно в Швеция, където един футболист Фанфана, Костов се казваше, вика, като отидете, питайте дали има хора в затвора, защото ние като бехме там футболистите на Левски, имаше бели знамена по сградите и питаме, какви са тия бели знамена? Тия предават ли се? Какво става? Не, вика. Последния затворник е напуснал затвора. И в Швеция нема човек в затвора. Питахме едни там югославяни и те казаха, верно е, само че ние бехме в затвора, защото се сбихме там на една танцова забава, караха ни в затвора, един мест ни осъдиха, всеки ден ни четат от Библията, какво трябва да правиме, че е срамота, че не е хубаво, да се караме, да се биеме. Обаче затвора им е вика като почивна станция. Бели чершафи, телевизор, до това време, 62-а година, още тук нямаше телевизори. И ние решихме пак да отидем в затвора след една година. И украдохме, вика, едни там има, както тук сега има на самообслужване, пускаш си парите и закуската ти излиза. И те разбили там апаратура, вземали парите, панали, айде пак в затвора. И като отидат в затвора, вадат там една книга, четат имената им, ама вие сте били в затвора. Еми да, бехме, преди 5-6 месеца. Е, свободни сте. Свободни сте. И ние се чудиме какво става, но когато и дойдоме, вика да си получаваме заплатите, огромни удръжки. Това, което сме направили там, пак ус, трябва да го върнем петкратно. Петкратно. И ние, вика, сме дошли кола да си купим тук, аз, вика, трябва да работя сега за завода. Намерили са му начина. Сега не знам дали е така, защото пак имаме там хора в Швеция, Данчо се обажда от време на време по скайпа, казва, той имаше проблеми психически, но казва, тук нема кой да те ядосави. Нема човек, който да те ядосави. Хората са учтиви, внимателни, възпитани, не можеш да се ядосаш. И така настана мир в душата. Ние сме свидетели с брат Пламен на една жена, която Бог е изцелил от рак с разсейки по всички вътрешни органи. Павлина Барковска. След 2 години Пламен чува и се чуди да вярва ли на ушите си. Те беха колеги, тя се завърна у дома на работното място, беше там някаква проектантка. Павлина разказва вицове против Бога. И той се обажда и казва, Павлина,
И после я питам, като те предупреди Пламен Тинович, защо не спре? Не можех да спра. Не можех. Беше ме обладал този дух на присмивателство, на подигравка, на поклонение на колегите на света. Поклонението на света. И рака се върна. След 2 години. Но има нещо интересно, че точно на 2 октомври, когато тя разказва в бицовете, на мен ми направиха опит да ме ликвидират в Козлодуй. Бех в реактора на 5-ти енергооблок и там пуснаха ток високо напрежение на едно табло, където работех, за да ме гръмнат, обаче Господ ме опази. Не знам дали има връзка нещо с това, че ние сме се молили за нея, а те са опитали да ме ликвидират и тя почва, Святия Дух се отдърпа от нея и тя почва да разказва вицове. И Господ ми даде видение, че ще я изцери втори път, защото тя питаше, може ли втори, трети път, Господи, може, така пише във Йов. Нали, 42 глава, ако не се лъжа, Бог говори веднъж, втори път, трети път, когато човек се дремат върху леглата си, за да ги предупреди и да ги отстрани от поражение с меч и да ги освободи от гроба. Но те не обръщат внимание и тогава допуска болест. И като се намери ходата един на хиляда, Бог казва, освободи го от гроба, намерих откуп. Откупа е жертвата на Господ Исус Христос. И продължава и казва там, това прави Бог 2-3 пъти с човека. И казвам, Павлина, Господ иска втори път да те изцери, но е поставил едно условие. Да се отстраниш от тия хора, с които си събираш. Ами притисната съм, ще се отстрана. Но в това време мъжа и каза, как така ще се отстрани? Не може, тя трябва да ходи там. Дявола подейства чрез най-близкия, чрез мъжа й. И тя, не мога да се отстрана, не мога да си представя да не се срещам повече с тия сестри. И щом каза тия думи, състоянието веднага се влуши, тя започва да пищи, извика бърза помощ, спре асансьора, не мога да, тя на 14 етаж живее там в младост. Едно, викам, ето виждате, Господ те спира. Абе, откажи се, обещай пред Бога, Бог ще и цари. Не, не, Пирогов, Пирогов. Закараха в Пирогов и сутринта тя си зами. Защо? Защото не повярва. Кажи, Бойки. Не може на амвона съм. Не може, абе, не може да ми извъните по всеко време. На амвона съм, в момента сме на църква. Добре, добре. И така, аз имах видение сутринта, молих се 5 часа и видях как изведнъж се превърна в една статуя. Пламен се обади, тази сутрин в 5 часа Павлина си е преминал. Едно чудесно изцерение, което беше загубено. Загубено поради глупост. Вицове против Бог. Моята съседка се разболя от рак, дойде нейния син, изплака пред мене на вратата, брат Чичо Пешо, ми вика Чичо Пешо, никой не иска да сложи системата. Страги, ние имахме 2-3 медицински сестри в хода, обаче те ги страх. Казва, не да знам, утре ще ме подгонят, че кажа, ти сложи системата, ти си виновна. Но в този момент влиза Пантале и Теменушка. Теменушка много, нали, Панчо се оплаква от нея, ние обвиняваме, обаче тя какво? Веднага и сложи това. Системата и признах аз какво става, тя кожа и кости, и ми рак, умирам.
Направихме отречане по мирния договор, молихме се, Бог е изцели. Възстанови се, тана, почна да ходи там по селото да работи, да сади. Обаче един ден ме вика, може ли да ме закараш там до някакъв диспансер ли за раково болни? Викам, да, може. Не съм знал, че ако съм знал, не имаше да я закарам. И тя отиде там, нещо говори с лекарите. Викам, готово. Върнахме се и болестта се върна. Моли ми се на вечере. И казала на сестра ми. Отидах при докторите и им казвам, ето аз съм изцерена, обаче 500 лева ти давам да ми напиши една диагноза, старата диагноза, че съм болна от рак. И доктора вика ми, добре, 500 лева, прибрал си ги и написал диагноза, че е болна от рак. За 500 лева си продаде изцерението. Не беше казала на никого. И си замина. Стопи се и си замина. И знаете, много пъти съм ви казал за Цветанка. Там лекарите се опитаха, понеже се дигна много голям шум за нейното изцерение, та по държавна сигурност, а не знам кой ти дава право да ги лекуваш, ще вкараме в затвора, дори да си лекар. Ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да лекуваш болните. Към аз не ги лекувам. Кой ги лекува? Бог. Няма Бог. Е, кой ги лекува? Кой може да... Кой излекува Цветанка? И тя се съгласява на всички болнични листове пише карцинома. На всички изследвания карцинома. След изцерението сменяват диагнозата и казват, че тя никога не е била болна от рак. И тя се съгласява, че никога не е била болна от рак. И тогава болестта се връща обратно. Пак щеше Господа и цари, но там я подлъгаха едни лъжепророчици, отидаха там, не се притеснявай, не се притеснявай. Не може да се играе на зарове с Господ и да се играеме с неговото милосърдие и неговата любов и да се подиграме с Господ. Не може, казвам тия примери. Отидахме в Самоков, молим се за една жена болна от рак. Цялата стая беше през зимата се изпълни някаква топлина. Топлина! Изпотихме се вътре. Какво става тук? Не знам какво става. Жената оздравя. Радват се в църквата. Слава на Бога! Жената е здрава. Но имаше един лекар, Спартак Хаджийски в Пловдив, който ги лекуваше с някакви инжекции. И след няколко месеца, като отидах, питам, какво става с сестрата? А, вика, тя си замина. Как бе? Ами, сина я закара в Пловдив да й бие Спартак Хаджийски една инжекция, защото той лекувал болни от рак. Тя е изцерена и трябва да отиде да й бият инжекция. Тя се е виновна. Вие виждате ли, че думите на Исус са истина? Най-големи врагове на човека са домашните. Дявола действа от домашните. Давай да отидеме там да ти бият. Абе, ела с мене да ти бият инжекция. Бият му инжекция и стана така, че този Спартак Хаджийски от Народното събрание го изобличиха, че е шарлатанин, че им бил по една инжекция от дестилирана вода и той малко им подобре и уж ги е изцерил. 100 лева една инжекция. Изобличиха го, тия дето го защищавах, имаше разправи и там. Той е доктор, ама къв доктор. Свидетели сме с брат Димчо на един мой приятел Димитър Димитров,
рак на хранопровода и на стомаха. Оперираха го. Кожа и кости беше, посетихме го, не можеше изобщо да яде. Молихме се за него. Той оздравя, оправи се. Заедно отидахме в едно село Громшин с брат Георги Тодоров. Там си купи една къща за 10 000 лева, с 4 стаи, с 3 декара градина. Оправи се, копа, работи, всичко добре. Но след известно време, не знам колко време мина, лекарите го викат да му направят една химиотерапия, защото е възможно да има някоя ракова клетка. И ние с Димчо му говорим, абе, не дай да отиваш, бе. Абе, не го прави това, бе, добре ли си, добре, ядеш ли, ян, спиш ли, спа, боли ли те нещо? Нищо не ме боли. Къде си тръгнал? Жена му заболекарка и тя му говори, абе, Димитре, не го прави това. Не, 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 те си знаят, лекари, те си знаят. И не му казвам, ей, не дай го прави, може да е фатално за теб. А сина му не вика, е, вие добре го насърчихте, баща ми. Добре го насърчихте. Абе, ние му говориме, човече, да се запази, да не... Изцерене да благодари на Бога да дойде тук да свидетелства. Обаче той отиде при химиотерапията, там където е опериран, се получава някакво възпаление, много сериозно възпаление, и Димитър след няколко дни, сина му се чичва, Петре, баща ми почина. А химиотерапията още не е лечение? Ама никакво лечение не е, ама тия ги лъд, некоя да не би, некоя такава... Това е химическо оръжие. Митра. Тумор в главата, с расейки. Отиваме, молихме се. Мъжът работи в военно министерство, дъщеря е Министерство на просветата, нали, хора просветени там. Помолих ги да излезат, попитах я, това правили, правих, това правили, правих, помолихме се и си отидахме. И нейната племеница идваше на нашите събрания и вика, леля ми е станала и се разхожда и стаят. Следващата се, леля ми отида на вилата и се разхожда и няма проблеми. Следващо, дойде тук с дъщеря си. Отишли се на контролен преглед. Професорът пита дъщерята, кой цели майка ти? А тя отговорила, докторе, ако ти кажа, може да похулиш Бога. Ако ти кажа, може да сгрешиш, да похулиш това, дето е целин и да пострадаш. Ма как ще похула, бе? Аз знам какво беше и сега виждам какви са резултатите. Кого да хула? Това дето е изцерил. Еми, молихме се на Бога и Бог е изцери. Не се очудвам. Сега това са нейни думи на дъщеря. Във Варна има конгрес на лекарите онколози. Ще я заведеме там да видят. Да видят, че и такива и царения стават с болни от рак. Добре, ще я заведеме. Но преди да я заведат, и казват, трябва да ти направим една химиотерапия, да не ми да има някоя клетка ракова и там да се изложиме, нали? Една химиотерапия. Правете химиотерапията и Митра умира веднага след химиотерапия. Вие разбирате ли какво става? Защо? Какво искат доктори? Да и направят химиотерапия, като идат там да кажа, е, ние благодарение на тази химиотерапия, ето, нали, тая жена е здрава. Тя е изцерена. Лъжа. Не могат да минат тия номера и тия лъжи. Не могат да минат. И няма да минат. Моята племеничка, Румяна, дъщеря на сестра, имаше раково образование на дясната гърда, ако не се, колкото яйце. Професор Киров и казва, взимат биопсия и казва, по никакъв начин не може това образование да се махне, освен по оперативен път. Отидах у нея, молихме се, но да ви кажа, нали, това,
аз там спах, отех. Сутринта, като ставам, бех първа смена на работа, излизам на вратата, като се фана за дръжката, ръката ми се залепи за някаква мас, намазали се дръжката, магьосница. И като погледнах надолу една руса хубавица, беге надолу, каза, стой магьосница надолу, подгоних и обадих се по телефона, викам, не пипайте дръжката. Не пипайте дръжката на вратата, вземете един парцал, извършете с нещо разредител, измийте и пърлите в кофата за буклук. Когато се молихме за Румяна, тя каза, стана. Какво стана? Изцерене. Усети го. Усети го, когато се молих. Но въпреки това, сестра ми занесе една дрешка на Бачо Киру, да бъде помазана там и докато се молих, имаше една стракева и се даваха видения. Казва, брат Петър, видех една така пълничка жена, закървена. Исус си сложи ръката тук на гърлото, може има някакъв проблем. Викам, не, на гърлото има рак на дясната. Извикаха я за операция, но тя каза, отказвам се от операция. Спочне ме лекуват. С химиотерапия и лъчевлит. Отказвам се. Не може да се откаже. Защо? Ами защото ако умреш, баща ти утре ще ни съди и ще каже, вие защо ме лекувахте моите и ще дигне скандал, защо не сме те лекували? Може ли да подпиша декларация, че се отказвам от лъчетерапията и от химиотерапията? Може. Разписа се Румяна и един ден извикала сутринта, майко, и сестра ми вика, подкосиха ми се краката, тичам, какво роми? Буцата я няма. Буцата я няма. Минават една-две години, идва там от онкологията. Тук има една жена, била е болна от рак. Къде е? Нема я в чужбина. Къде са документите? Сестра ми вика, в кофата за буклук. Как така в кофата? Там не ми трябва тия документи. Детето й беше на 6 години, сега е на 30. Румяна е жива и здрава, работи строителен инженер в ЮАР. По мостовете е специалист. Ако беха я срезали, ако беха минали тия лъче терапии и не знам какви си терапии, от Румяна нищо не може да остане. Разписа се, отказвам се, сега е жив и здрав. Но внимава. И аз си говоря за тия неща. Внимавай да не похулиш Бога. Внимавай да не забравиш откъде те е върнал. Внимавай. Разбира се, има и други, които останаха. Митко Шишков, например, от Конгрешанската църква. Един ден дойде Позовайски, пастира на Конгрешанската църква и казва, абе, какво правите там в малкия салон, бе? Викам, събираме се на молитва, молиме се за болни хора. Ма как ще се събирате, викаме? Тук в квартала да се направи едно, единната да има събрание, трябва да предупредят кварталния. Викам, ако апостолите предупреждаваха кварталния, нямаше да стигне Евангелието до нас. Квартал ние, какво правим ние? Молим се. Ма не може така. Отивам аз на църква една неделя. Трябва да ви кажа, че всяка неделя бех в пост. Защото ако постна през седмицата, винаги има хора, които в работата да ме изкушават, да ме съблазняват, да ми предлагат. Той имал рожден ден, он имен ден. Дявола ги праща, за да мога да наруша пост. А в неделя си хода на църква. Обаче тая неделя така Бог допусна да си хапнах сутринта. Една голяма попара си направих, паница с сирене и с масло го застроих отгоре, червен пипер, хапнах си и си отида на църква. И на вратата Пенка Бозовайска казва, брат Петре, тук е една жена, плаче, може да поговорите с нея. Викам, може. Кажи сестра.
Тя плаче, вика, сина ми умира. Имам един единствен син, аз живея с него сама. Дъщеря ми е в чужбина. Може ли да дойдете да се помолите у дома? Вика, може, няма проблем. Свърши службата, отиваме. Свършеше службата, Иван от Герман, и викам, хайде да отидем двамата да се помолим за този човек. Той вика, ама аз не съм във форма. Ева, викам, и аз не съм във форма, ама Господ винаги е във форма. И аз всека неделя постът, сега се наяда. Но си спомних, че тая нощ сънувах сън, че съм ученик и училището се намира на Опалченска, там има една църква Свети Никола. В тая Свети Никола църквата е училище. И имаме някакъв урок, учителя ни показва едно човешко тяло, разрез на човешко тяло и казва, болен е от рак. Рака е обхванал стомаха, жлъчката, черния дроб, панкреаса, изброи почти всички вътрешни органи и половите органи. Но след това взема с една тояга, такава, това тяло и го занесе при един кош, на който пише резервни части. Това беше съна. И аз си казвам, сега ние отиваме, сигурно човек е болен от рак, но питаме майка му, тя казва, Естир ми са се, Естир ли, Естер ли си казваш. Като дойдете ще видите. Отиваме, той лежи, казва, подърпаше ме от тук, от там стомаха, един ден майка ми ми помогна да стана, панаме за ръката и ме дърпна и страхотни болки ме разкъсаха тук във всички вътрешни органи, болки ужас. Закараха ме в Пирогов, снимаха ме, шушукат си нещо, шушушушу, там докторите, дойде един възрастен доктор и вика, младеж, сега не можем да те оперираме, ще се върнеш от дома, ще ядеш само сиропи и пюрета, такива някакви, ще идва една сестра от поликлиниката, да ти бие инжекции, да ти да понасяш болките, след 2-3 месеца ще дойдеш да се оперираш. Те са му определили толкова силно, 2-3 месеца. И аз го попитах, Димитре, съгрешавал ли си пред Бог и тук? Как да не съм съгрешавал и се разплака, стига толкова. Айде да се моля за прошка на греховете. Молихме се за прошка на греховете. Айде сега да се помолиме и за изцелено тялото. Само че тая тояшка, аз така изтълкува, че не трябва да полагаме ръце, а да дигнем ръце да се молим. Когато се молихме, той се развика, защото аз така съм казал, не помня какво съм говорил, но съм казал, Господи, изгори, гори всичко, изгори ти образование. И той почна да пищи, огън гори в корема ми, огън гори. И аз съм казал, гори Господи, всичко да изгориш. Но, когато свидетелство, като спрехме молитвата, аз му казвам, стани, той вика, не мога. Можеш бе, как да не можеш? Опитай. И той както лежеше така, се надигна и прави така. Но нищо не ме боли. Вика по-рано, малко така да кажа, тук е страхотни бол. Абе, ставай бе. Стана той, наведе се надолу, надясно, наляво, напред, майка му беше коленичала до вратата. Майко, нищо не ме боли. Скочи тя, като сега си спомням, всичко ми се е запечатило, имах едно малко, малка масичка такава, до масичката прегърнаха се и тук лицата им тече дъжд от сълзи. Тидахме в кухнята, тя му сложи някакво пюре там, беше готвила
Орис, пиле с Орис. И но аз си солил пюрето и той казва, отмести пюрето и до тук с пюрето. Сипи ми от кокошката, от Ориза. Започна да яде Димитър. Отишъл в църквата и извикал, Господи, благодаря ти, че ми цели от тая страшна болест. И там ме питаш, това клисар имаше един, Димитър и Мария. Ами вие ли сте се молили за Митко Шишко? Викам, аз не му знам фамилията, не го знам кой е това Митко Шишко. Може и да сме се молили, не знам. Вечерта обаче след молитвата аз се молих, Господи, утвърди го във вярата и възстанови го съвършено. Имах две интересни видения. Едното беше, че виждам един погребален ковчег, който е останало да се заковат две дъски на капак. Две дъски има, които не са заковани. И аз дигнах капака и той стана от ковчега и отиде в църквата и влезна в църквата. Ще се утвърди в църквата. Второто видение беше, той седи до същата масичка и едно детенце на 4-5 години го гледа в очите, но ми направи впечатление, че е с такъв широки рамене и малък таз като момче. И предполагам, че е момче. И му казах. И така той оздравя, ожени се, роди му се дете, но момиче. Само, че това момиче, структурата му е точно така, с широки рамене. И с малък таз, като момче. И всичко това се изпълни. След изцелението, той се утвърди във вярата и започна да ходи да проповядва в Самоков. Но за съжаление след това се разведе. Нали, намери някакви кусали на жена си, обвиния нещо и се разведе. Един ден една жена ме спре там и казва, моля ми се, моята дъщеря иска да се запознае с вас. Тя вече е така по-големшка. Вика, аз съм Естер, аз съм дъщеря на Митко Шишко. Аз знам за вас, че сте се молили за баща ми. Исках да се запознаем. И хубаво, ето, познаваме се. Нали? Запознахме се и с жена му и с него, но поради, след като се разведе, те го свалиха там. Не може да пропада, защото е разведен. След тази история идва при мене пастир Бозовайски и казва, като биде и церението, ако дойдат от милицията и се разправят с вас, ще им кажете, нямате право да се месите в живота на църквата. Ако имате някакви проблеми в канцеларията при пастира. Виждате ли как се промени човека след тази по-рано, какво правите, нямате право да се събирате тук. За да се направи събрание на едината, трябва да се обадите в кварталния. Сега вече човека се промени. Аз се разправя. Ако те дойдат нещо да се разправят. Казвам тия примери, защото ония, които устоят, нали, се държат здраво за Бога, няма да се върне болестта. Но ония, които отстъпят и се дръпнат назад, ако се дръпнат назад, ние не сме, казва апостол Павел, от тия, които се дърпат назад за погибел, а вярваме за спасение. И затова Исус предупреди този човек, внимавай, не съгрешавай повече, за да не те сполети нещо по-лошо. И това е, което става с изцерените, макар че много хора проповядват така, щом Бог те е изцерил един път, край. Нема връщане на болестта. Не е така. Съгреших ли пак ще се върне Бог. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние пък не сме от тия, които се отклоняват за погибел, а вярваме за спасение.
Казвам тия примери, за да знаете, че след като сте изцерени, след като сте получили изцерени, божествено изцерени, трябва и да го опазим. Това изцерение да го опазим. Също той с демонично натоварен и обладан. Иисус казва, като излезне злия дух от човека или болестния дух от човека, отива в безводни и пусти места и никъде не намира покой. И решава, ще се върна от къща, от която бех изгонен. И като се върне, намира къщата почистена, пометена, подредена, но празна. И тогава отивата довежда още 7 по-зли от него и състоянието на този човек става по-зло, по-лошо от преди. И ние сме свидетели на такива хора. И царени от епилепсия. И царени от демонично обладание и развързане. Връщат се обратно и състоянието им става по-лошо. Защото това е което Бог иска. Иди си и не съгрешавай вече. Това се иска от нас. Не съгрешавай. Петромир беше съвършенно развързан, освободен. Радваше се и скачеше от радост. Но след няколко години се обади, че отново е нападнат от нечисти духа. Но аз сънувах, че той седи, не бе ходил в град Елена, в един ресторант, средата има един шадраван и две момичета полуразголени и той ги е прегърнал. И му казвам, знаеш ли откъде започна връщането на болестта? Откъде? От ресторанта с шадравана. Ау, ау! Оттам започна. Болестта може да се върне. Демонът може да се върне. И затова трябва да устоим до край. Оние, които сме вкусени от добрата реч Божия, вкусени сме от силата на Божия, и се дърпваме назад, по-добре е казва такива, да не беха повярвали, отколкото след като са повярвали и са вкусили от Божията сила, от Божията реч, да се върнат назад и знаете какво пише там. Такива човеци са като истинската пословица. Кучето се върна на бълвоча, свинята на синя така, да не бъде това. Вярвайте, ние ще се молим сега за доста болни хора, нали, един списък пак имам, ще се молим за тия хора, има няколко бележки, обаче бъдете внимателни, аз благодаря на тая сестра, която консервативно евангелско семейство, където нито пушат, нито пият, нито взимат наркотици, но казва, няма грях, който аз да не съм извършила от всички грехове, които хората вършат. А иначе изглеждат тия хора, нали, евангелски християни, новородени, кръстени, обаче какво става с тия грехове? Ами греховете има последствия за всеки грех. Извършен ли греха, идва наказание. Много дълъг стана този списък, аз ще го прочита, въпреки всичко, ще се молиме. Боже, бъди с нас, с моето семейство, с моите близки и роднини. Моля те, давай ни мъдрост и сила да устоим до край. Амин. Благодаря ти, Господи Исусе Христе. Амин, сестра в Господа. Добре, сестра, станка, ще се молим за твоите родини. Да се помолим Бог да докосне Даниел и Стоян и за съвършено и церени освобождение, сестра в Господа Татьяна. Мисля, че няма повече. Така, ще се молим и за Даниел. Обади ми се по телефона. Моля ви се, молете за мир в училище.
в училищата е война. Да се молиме за християнските семейства. Имаше откровение след като се молихме. Има три неща, които християнското семейство трябва да се изпълняват, за да може да има мир. Първо, трябва да се пази брачното легло свято. Най-важно. При изневяра семейството вече се е разпаднало. След това жената да се покорява на мъжа, колкото и да е лош. Мъжа да се покорява на Бога, децата да се покоряват на родителите. Ще се молим за Божурка, която продължава болките в краката, за Стоян и Венетка, Стоян, така, раната му се свива вече, с огромна рана на гърба имаше. Ще се молим за Кристина, на сестра Розалия, Господ да я развържи от този нечестивец. Ще се молим за брат Кирчо, събират се границите на кръвното. И така нататък, по време на молитвата, ще се молим по-отделно. Тук за един англичанин Алтъни, в Англия има рак и износена ябълка на тазобедрената става за петка. Това е сестрата, която Ветрен Пазарджик, съпруга на Алтъни. Сестра Радка, която се намира в Дупница. Герасим и Яна, това са сина и жената на брат Стефан за развързване от демонично насилие и обладаване. Той беше тук в събота, аз го предупредих. Той ми предлагаше шифъра на Леонардо, шестото Таймо, пак от Дан Браун и други книги. Викам, не ги внасяй в къщата. Не, ние трябва да знаем. На кой ма да знаеш, бе сте? Какво да знаеш хулите против Бога? И сега децата, детето му и жена му не са добре. Не може, не го внасяй в къщата си това. За съжаление, вчера бехме при една водеща по една телевизия там, не знам, на 5-6 години детето, половината стая е пълна с играчки. Абе, какво е това чудо? Разни батмани, разни черепи, разни... Ма какво е това чудо, бе, тия хора, бе? Всеко нещо, което трябва да му се купи. Аз не помня да съм имал изобщо някаква играчка. Ние си правихме играчките от парцали, правим една топка, навиваме, навиваме и на улицата и ритаме една парцала на топка. Ако некой в махлата баща му купи топка, това вече е нещо големо. Ритаме там с потрепан. Играчки, играчки, играни и всичко това ги разглезва и те, и какви сте играчки? С образи на вампири, с образи на таласъми, с черепи, с не знам какви. Може ли това малко дете черепи? За кой това? Но това е знамето на пиратите. Ти пират ли ще става? Пират ли ще правиш детето си на 2 години? И не разбират хората. Нема кой да ги просвети. Нема кой. Ти се молиме за Яна, на сестра Здравка от Божурище. Спрела е да еде, но тя е бремена, четвърто дете. Нали, решила е да помогне за възстановяване, да се спре какво беше там. Намаляването на населението на България, ако всяка жена роди по 4, България ще се възстанови. Добре, кажете, моля. От Бога ти. Някой дига ръката. Има ли някой да предложи или така се прозена там? Ще се молиме за всеки един от нас. Господ да ни благослови, да ни помилва. Имаме една сестра между нас, която
сериозни са проблемите. Ще се молим отделно за тебе, сестро. Вярвай, че Господ може, само че ти трябва да искаш да оздравеш. Да не би да си казала, когато си имала проблеми или болки, по-добре да си замина. Нещо казвала ли си? Не си спомнеш. Или си наскърбена, или обидена, или да си го изговорила, това да си се самопроклела. Това е много... А, по-добре. Да. Да, да, това си казва. И децата си ми го спомнят. Дъщеря ми и сина ми, ти помниш ли, как казваше, не ми се живее, не ми се живее години. Поне 2-3 години така. Ти си го казвала, не ми се живее. Да, преди операцията си... Ама сега трябва да кажеш, сега ми се живее. Казах го, преди операцията, защото не знаеш, че вече си мисля... Господи, сега ми се живее. Абе, има една жена, която, ако сте гледали там съдебен спор. Нана. Нана. Да. Знаете, че тя е изцелена от рак? Да, знам. Да. Значи тя, мисля, че 8-ма година вече. Не. Не ли? Четвърта година. А некой друг беше 8 години вече. Но и тя казва си, че се отчая, но след това е решила, че ще живее, нали? Иска да живее. Разбира се, лекували се в Израел, но вика там отношението е съвсем друго. Ония хора вярват, че аз ще оздравее. Тая техна вяра влиза, ме изпълва с тука. Самото, да, нашите лекари не го вярват. Ето, имаше... Един Радко, имах един брат Радко, той беше с рак на пикочния мехур. И беше изцелен. И след години, когато ще се пенсионира, отива в нещо за някакъв документ, че е бил болен в раковата болница, да иска там някакъв документ. Радко Константинов, деловодството, обръщат те книгите там и казват: а, той е умрел, вика, преди 10 години Радко. Ама как ще умрел, бе, госпожо, аз съм Радко. И как ще си Радко? Еми такъв, аз съм Радко, не съм умрел. Така че Господ върши чудеса и сега. И сега. Но трябва да кажеш, искам да живея, защото Господ се съобразява много точно с това, което искате. Молиме се за Йохан, наркоман, неговата майка, наша сестра. И ние викаме, молиме се там, от тях некъде на пазара живееха. И аз чувам, както искате, така получавате. И викам, слава на Бога! Слава на Бога! Искаме Йохан да бъде освободен. Обаче през нощта Йохан умира. И питам майката, бе, ние като се молихме, ти какво поиска? Ами ти как се може? Господи, прибери си го, Господи, прибери си го да не се мъчи. И Господ казва, както искате, така получава. Ама как да си го прибере, бе, той е на 25 години, бе, сестро. Еми, какво да правя? Еми, как, какво да правиш? И така, че ако се моля, прибери си ме, той ще ни прибере. Нали, той... се съобразява с нашата воля. Нали, дал ни е свободна воля. Затова искам да живея, няма да умра, но ще разказвам делата Господни. Но ще разказвам и ще разгласявам делата Господни. И дявола да бяга по този начин. Има ли друг някой да представи нещо? Няма. И добре, да се изправиме. Ще се молим по този списък, извинавайте, и после се молим за Даниел. Да се молим за гърците и българите, че са станали сблъсъци на границата. Значи имах едно видение.
че от юг идват много тълпи, много човеци облечени в черно, с обаче бели якички. Всичките в черни костюми, аз мисля, че това са униформата на анархисти. Да не дойде от Гърция някаква бълна на анархисти тук в България, да завладе и България, да се молиме Господ да опази България. Добре, Панчо, ще се молим. Господи Исусе, ти знаеш защо сме събрани. Ние се събираме да четеме Твоето Слово, да се насърчаваме. Господи, и идваме при Теб с нашите просби за нас и за нашите братя и сестри, които са в утеснение. Молиме Те, Господи, да благословиш Даниел и да дадеш мир на него и мир в българските училища. Амин. Да спре войната в българските училища. Ето, момичета се бият, момчета се бият. Господи, родители посягат и бият учители. Ние Те молиме, Боже, да спреш тая война. Ти си мощен и силен да наложиш мир в училище. Молиме Те да защитиш християнските семейства. Господи, наистина некои от тях са нарушили съпружеската вярност, но ние Те молиме да им простиш, защото по-голямото е прошката и да запазиш тия семейства. Сестра Божурка има много тежки страдания и болки в левия крак. Господи, моля Те, смили се и за Симеонка, която възропта поради тия книги. Прости, Господи, ние й прощаваме. Молиме Те и Ти да й простиш, да майка й да бъде развързана, освободена и царена. Прости греховете на Божурка и цари крака й. Възстанови крака й, Господи, помилвай я. Милост за Стоян и Венетка. Те са мъж и жена и двамата са в окаяно състояние. Ние Ти благодарим, че раната е започнала да се свива и Стоян се възстановява. Моля Ти, докосни ги, развържи ги и цели ги. Милост за Кристина на сестра Розалия. Господи, смамри този нечист дух, който я измъчва. Молиме Те, открие причината, поради която той се крие там, каква крепост има в този дом. Молиме Те, Ти си силния, който Те молиме да влезнеш в този дом, да вземеш всичко, на което този дявол се надява, да разкриеш делата му и Кристина да бъде развързана и освободена. И в този нещастен дом да настане мир и радост. Милост за брат Кирчо и цари го и цари кръвното му налягане. Господи, молиме Те за сестра Хавина в Англия. Освободи я от главоболието. Мир дай в дома им. И цари майки от шума в ушите и намалението на слуха. Помилвай майки и благослови баща и баба и дядо. Молиме Те за сестра Елена. Господи, смили се за тази жена. Тя е минала през 5 операции. В момента има кръвно, високо кръвно. Смили се за нея и помилвай и чуй молитвите на дъщеря и Румяна. Молиме Те за сестра Цветелина. Има подобрение, но Те молиме за съвършено и церение и премахване на тия сърбежи, това парене по цялото тяло и бесънието. Молиме Те, сестра Елия, изцерището видната и жлеза. Молиме Те за Славка, за пълно изцерение на черния дроб. Молиме Те за Николай, Марта и Емилия, за изцерение на Николай и на Емилия. Милост, Господи, сестра Даниела, която е между нас, ние ще се молим отново за нея. Господи, подготви душата й. Господи, смили се за нея, каквото ти е съгрешавало от малко детенце и особено Те молиме за това, не ми се живее.
сега и се живее и тези самопроклятия да ги направиш нищожни и да ги унищожиш. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ, милост за Димитър в Чикаго, милост за Валери в Германия, милост за Никола в Чехия, милост за Николай в Сингапур, милост за Здравко в Италия, милост за Здравка в Италия, милост за 15-годишната Йоанка, оперирана от тумор в главата, милост за 11-годишната Сандра, оперирана от тумор в главата, милост за Антуанета, подари искрено покаяние и освобождаване. Милост за Петя Теменушка, Георги, Павел и Ралиц. Милост за Йосиф, Грета, Максим, Делма и Хилда. Милост за Елма, Александър, Димка, Авигел и Силав в Израел. Господи, помилвай Антония, дъщерята, дъщерите и зетовите в Израел. Милост за Николай на Цветанка. Господи, благодарим ти, че той вече няколко, може би един месец, не се докосва до наркотиците, но го развържи от цигарите. Милост за Пламен, за Нева, за дъщери, зетови и внуци. Милост за Мартин, Цветозар и Кристиан. Милост за Бойка и Димитър. Милост за Бойка и дъщери, зетови и внуци и свекървай. Милост за малката Бойка за работа. Милост за Иванка в Гърция и целение на и на двамата и синове. Милост за Йонка, Росица и Ангел. Милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Даниела. Милост за Алтани в Англия, Господи, отпори брати към сърцето му и цери го. Ти си мощен и силен да и цериш ябълката на тазовердената става и да го и цериш и от тази коварна болест, рак. Помогни на неговата съпруга Петка, Господи, ето тя изповяда, че е от консервативно евангелско семейство, но е вършила много грехове. Прости греховете! Господи, и възстанови я и нея и съпруга й, отпори брати за изцерението й. Молиме те за Радка от Дупница, която се намира в болница. Смени се и за Герасим и Ана, но те молят за Стефан да му говориш директно да изхвърли всичките тия гносоти на Дан Браун от дома си и да разбере, че това му носи проклятие на целия дом. Молиме те за Валерий, Господи, смили се за този човек стрес и задушаване. Милост за сестра Станка, за съпруга и дъщерите и внуците и за пълно, духовно, душевно и физическо изцеление. Милост за сестра Яна, Господи, дай апетит. Майка е притеснена, че тя не се храни. Сега те молиме да ни помилваш да минеш от глава на глава и от сърце на сърце. И каквато неискреност и лъжа има в нас, изкорени ги, Господи. Помилвай ни, Господи. Молиме ти за Твоето помазание тази вечер. Мини от глава на глава и изпълни ни със силата си, Души святи. Изпълни ни с присъствието си, Господи. Молиме ти, цели ни от всяка болест и от всяка немощ. Помилвай ни, Господи, такива, каквито сме, Отче святи, правени тази вечер, ни помогни. Помогни ни, развържи ни, освободи ни от всяко зло. Слава да бъде на името ти. Разруши плановете на дявола за всеки един от нас и за домовете ни. За роднините ни. Съсипи делата на дявола. Привлечи нашите роднини към себе си, Боже, и помилвай ни. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Господи, защити България. Молиме те, ври и хипи в Близкия изток. Ние те молиме, Господи, да опазиш границите на България от лъжовни учения,
от анархисти, комунисти, сатанисти, Господи, опази България. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Милост за страната ни, Господи, помилвай ни и опази ни от природни бедствия, наводнения, катастрофални земетресения. Господи, благослови децата на България. Милост за мъничките, Господи, ето грипна епидемия върлува и най-важно, най-вече върху мъничките деца. Господи, защити децата на България и вразуми родителите да се покаят, защото техните грехове падат върху децата им. Милост за Той народ, Господи, смили се за нас. Помилвай ни с нас, бъди в нас, остани, Душе святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, благослови тия хора, които споменахме сега. Ти си мощен и силен всички до един, да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги изцелиш, да ги помилваш. Молиме Те, Господи, помогни ни да не се отклоняваме от Теб. Да не се отклоняваме, защото си ни предупредил в Словото, които се отклоняват, отклоняват се за погибел, да не бъде това с нас. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, милост Исусе, милост за домовете ни, милост за народа ни, милост за всеки един от нас. Помилвай ни, Душе святи, изпълни ни със силата си, който от нас има нужда от утешение, утеши. Който има нужда от изцеление и цели, молиме Те за дома на Йордан, утеши Ивана, Надежда, Мария, Лили, утеши ги, Господи, след като техния Йордан е преминал при Тебе и ние вярваме, че Той е при Теб, Господи. Слава да бъде на името Ти, помилвай ни, молиме Те за всички наши братя и сестри, пръснати по лицето на целия свят, там където са, благослови ги, помилвай ги, моля Те и за моята сестра, укрепи я в старините и Господи, опази я там в Южна Африка, благослови Румяна и укрепи здравето и силите и опази душата й. Благослови и Мишо и го докарай до покаяние и Тодор и Кери ги вразуми да се узаконят, за да не живеят в грях. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Милост, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, сега погледни милостиво над нас, Отче святи и праведни, идваме в името на Твой един роден и възлюблен Син и искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има неко, може да седнете, после пак се моли. Когато се моли за Христина, да, на Рогали. Песента Велик е нашия войник. Война се води там. Така, за благослови нас и роднините ни. Значи хора се катерят по ответна стена. Такава като в планината, го огромните върхове, с каски на главите се катерят по въжетата по отвесна стена на гората. За нашите роднини. Трудности, явно ще имат проблеми и трудности. Вали,
Друг, има ли нещо? Кажи, брат. Да, да, ела, ела. Значи, първата молитва, още когато се молиш и преди думата насърчение, само ще се спомня, кой се ще го кажа. Значи, за Даниел. За Даниел, когато се молихме, имаше нещо като спринцовка и на върха на тази спринцовка нещо като детелина на ения върх. Даниел. Даниела ли Даниела? Имаше Даниел. Не, не, мъж, мъж. Мъж, Даниел. Мъж, Даниел, да. Друго? Ами това беше за него. Ага, добре. Какво ще е това? Спринцовка, инжекции? Детелията е за добре. А? Детелията е за добре. За щастие. А, детелината е добре. Лечението, защото понекога идва и церени чрез докторите, нали? Добре, друго. Така, значи сега се досетих за първата молитва, не тази предишната, когато преди да кажеш думата насърчение, да не насърчава малко преди това, някаква фигура с дълга коса и роба подава една лъжица. Нещо такова. Еми, ламтете за духовното мляко. Трябва да се храниме повече. Да се храниме повече духовно. За Христина, на сестра Розалия, нещо като предница на военен камион, камасли, какви бяха като предница на военен камион? Дядовина истина е бил военен офицер, царски офицер. Може да има нещо наследствено по войните там. Да се отричат. За второто момиче, което е оперирано от тумор в главата. Сандра. Да. Пак предница, обаче на стар военен изтребител този път. С пет. Виждаш отпред. Аз с стар военен с такива витло. Ама лети ли или само стои? Само го видях, само отпред. Така не, мисля, че не летеш. Еми, трябва да се повече молитви, особено майката да не се обесърчава и да се моли. Да се... И ние да се молим и за това момиче Сандра. 11 годишно милото с тумор в главата. За човека от Англия, Биг Бен, кулата, часовниковата кула и самия часовник. Часовник. Може би Бог му дава, ще му даде време. Време за искрено покаяние. Сега тя пише, че това е втори брак, а на него трети. На него трети. Иначе сме добри християни. Вика, не пушиме, не пиеме и не взимаме наркотици, но вършиме всички останали грехове. За съжаление. По-натам. Ами, за това момиче от евангелското семейство за опрощение на греховете, нали, като се молехме, и написана буквата ДА. Да. Прощава ти се греховете, защото признава. Признава греховете си. Добре. Значи ето това ми е малко трудно да го опиша. При молитвата, нали, за всеки един от нас за изцерение и освобождение, нещо подобно на началото е на рул на кораб, нали, едно колело с шипове, да. Обаче по-късно това преминава в, как да го кажа, все едно черупка на охлюв, но пак с тия шипове. Някакво навито такова изображение, но с шипове. Интересно, какво може да бъде това? На руля, на кораб. Ами, кораба е, това е па символ, да. Нали, кораба е църквата, ама управлението. Управлението ще е като охлюв. Като охлюв после дори. Значи, бавно.
бавно като охлюб. Управлението на църквите се променя, но като на охлюб, бавно, бавно. Може би Господ иска, за да... Нещо е такова, ако нали мога го нарисувам, защото не мога го опиша. Да, да. Да не е спасителен пояс, или нещо подобно. Добре, по-натам. Ами да не се отклоняваме от вярата, нали, когато да се молеше. Ами някаква такава метална, като... Не знам как да го опиша, като лента, като града. Метално е толкова дебело горе-долу. Дълго. Да не се отклоняваме, да се държиме за вярата, за църквата, като за парапет. Все едно, че вървим на поне някакъв път, ако не виждаме добре, да се държиме за Словото, да ни води. И за християните по света, това е последното, значи един кръст, след това пред него нещо се появи, нещо, което не мога да идентифицирам, и след това една маймуна. С такава... Да, разбирам. Ами това ги чаха. Или кръста, където ще имат проблеми, Бог ще им помага, или ще тръгнат в света и при маймуната е символ на дявол. На дявол и на светското поведение. Света, некои ще отидат там, за да станат християни, ама некои ще отидат там, за да си загубят душите. Ние знаем, такива хора отидаха и се върнаха атеисти и антихристи. Други отидаха и се върнаха християни. Господ да се смири на тези, които са в чужбина и да им помага.